себе си, но не сме му позволили да се изяви, тъй като се намираме в кашона. А кашона има рамки. Някои от нас сме в по-малък кашон, други сме в по-голям кашон, трети сме в по-такава една като клетка. А границите на този кашон или клетки ти определя нашето вярване в тази синята зона. И когато вярваме, че всичко е ограничено и че в момента е криза и няма работа, мен ще ме наймат или как да изкарам пари в момента, след като няма за всички и хората страдат и се свързват с вибрацията на страдание, очевидно това е един кашон, в който влиза човек и колко повече стои там и мисли как да излезе, няма как да се случи. Освен ако не разшири и не позволи да се влее нова енергия, ново излучие, а това идва точно от тази област с зелено, която е духовна, която е свързана с вдъхновение, свързана е с идеи. И когато ние се намираме в състояние на отвореност и когато кажем, всъщност аз не знам. Това е ключа. Ако човек каже, това го знам, знам. Да, бе, да, знам, го знам. Автоматично се затваря в определен кашон. Даже да е малко по-широк, той автоматично се затворя. Аз определям себе си като вечния студент и винаги се стремя да се уча. И когато се уча, забелязвам как още повече нищо не знам. И така се развивам. И съм сигурен, че същото се случва и с вас. И това е единственият път, как да продължим напред. Когато непрекъснато, независимо от предизвикателствата, които срещаме на пътя си, ние оставаме в състояние на отвореност. Състояние на отвореност означава енергия с определена вибрация и частота на търпение. Съгласни ли сте? Окей. Това автоматично позволява ние да се докоснем до нещо ново и да отворим нов потенциал, който би могъл да ни помогне да излезем от ограничението, в което се намираме. Колкото и трагично да изглежда то. И в пътя, по който вървим, бихме могли да научим и определени техники или инструменти, които да използваме и да отговорим на въпроса как. Ама как по-точно да се отворя? Ама как по-точно да трансформирам определени вярвания? Ама как по-точно, като съм много ядосан на еди кой си и чувствам вибрацията и търпението на този силен гняв в гърдите си, как по-точно да го трансформирам? А как по-точно да се справя с тази мигрена, алергия или физическо ограничение на някакъв симптом, който имам? Как по-точно това се случва? Ами, последния вечер. Изборихте ли се? Искате ли да направим нелицеви опори, а ми почивате? Да, не? Окей, сега 8.20, предлагам 10 минути да направим почивка. Така че после ви половина ще започнем отново.